Вече 136 години Българският Червен кръст помага на хората в нужда. Доброволците на благотворителната организация са навсякъде. Неофициално обаче организацията съществува у нас повече от 150 години. На 8 май, Световния ден на Червения кръст, организацията почете свои доброволци и отличи крупни дарители. Каузата на Червения кръст и Червения полумесец има огромна традиция в България. Радвам се, че в днешно време ръководството полага сериозни усилия тази кауза да се развива. Много са полезни там, където е необходимо, когато има бедствия, когато има бежанци. Аз много разчитам на експертизата на хората от Български Червен кръст за това да бъдем подготвени при евентуални бедствия и аварии. Доброволците на Червения кръст преди всичко имат добър контакт с бежанците. Те се интересуват от техните проблеми, изучават ги, стремят се да им помогнат в рамките на своите възможности. Освен това, те имат социални работници, които подпомагат нашите социални работници в най-деликатните, нали, части, свързани с уязвимите групи. Като се запали веднъж искрата, като се заразиш, както казваме ние с вируса на Червен кръст, и общо взето това няма отърване след това. Лично на вас това какво ви носи? Невероятно човешко удовлетворение. Това е предостатъчно. Че помагаш на някой друг в нужда? Няма по-хубаво това. Само за миналата година повече от 6400 доброволци на Червения кръст са раздали над 16 милиона килограма храни на над 300 хиляди българи в нужда.